Здравейте! Днес реших да споделя с вас една медитация, която правя за мои близки, без да нарушавам свободната им воля. И сега, ако искате да направите тази медитация заедно с мен, дайте ясното намерение, че искате да се помолите от все сърце за благополучието на ваш близък, за здравето, може би, за новата работа, за безопасността на децата ви или за нещо, което е във вашият живот в момента. Намерете тихо кътче, настанете се удобно. Може да сте седнали или легнали. Не кръстосвайте ръцете и краката. И нека да започваме. След като сте наместили удобно тялото, затворете очи и го оставете то само да се намести още веднъж. Доверете се на вашето тяло. То знае кое е най-добро за него, коя поза и как да я заеме. Сега съберете енергията си, вниманието в областта на сърдечния център. Представете си това внимание, тази енергия като ярка светлина. Почувствайте сърцето си. Вдишайте дълбоко и издишайте. Наблюдавайте как през нострите ви влиза въздух. Поемате, вдишвате. Как въздухът се обръща навътре във вас. И как издишвате, как въздухът излиза през устата и как се свива корема. Направете още няколко подобни вдишвания през носа, дълбоко, надолу, навътре и издишайте през устата. Върнете се към нормалното си дишане, следвайки нормалният му ритъм. През носа поемам, вдишвам и издишвам свободно през устата. Почувствайте вашето сърце. Светлината вътре във вас. И сега спуснете тази светлина надолу, през корема, таза, бедрата, колената, плавно надолу през стъпалата. Изпратете тази ваша светлина и енергия към центърът на майката Земя. Надолу, за да се свържете с нейната енергия. Може да визуализирате този процес и да наблюдавате, да знаете, че вашата енергия е съчетана с плътна земна енергия. И сега издърпайте нагоре плавно тази енергия обратно през стъпалата. Нагоре, усетете как навлиза през стъпалата. Изкачва се през колената. Усещате енергията как преминава нагоре през бедрата, през таза. И сега усещате как тази енергия плавно
нежно минава по гръбначният ви стълб. Бавно, през първа чакра, отваря, разтваря, освобождава всички страхове и блокажи. През втора чакра освобождава, пречиства. Издига се още по-нагоре, минава през слънчевият сплит, освобождава, разтваря, изцелява. Издига се още по-нагоре към сърдечния център, освобождава, разтваря, изцелява. Изкачваш се още по-нагоре към гърления център и пета чакра. Освобождава, разтваря, изцелява. И тази енергия минава към шести център, третото око. Освобождава, отваря, изцелява, разрешава. Усещате как тази енергия е в коронната чакра. Изцелява, освобождава, пречиства, разрешава, разтваря и позволява на тази енергия да премине над главата ви в една прекрасна сфера от светлина, която образува. Наблюдавайте сферата, нейният цвят и големината. Сега позволете на вашето съзнание да изпълни тази сфера от светлина и му разрешете да се скачи нагоре, да отиде към непознатото, към познатото, изворът на всичко, което е и сътворението, към най-висшето на най-висшето. И сега наблюдавайте как вашето съзнание, заедно с тази прекрасна сфера, преминава, излиза от стаята, в която сте, от сградата, в която сте, от градът, в който сте. Изкачвате се нагоре. Минавате през облаците, атмосферата. Устремявате се още по-нагоре. Минавате през бели светлини и тъмни полета. В далечината виждате звездите, галактиките. Пред вас се появява ярка златиста светлина, безкрайно ярка златиста светлина. Потапете се в тази светлина, минавате през нея, изкачвате се още по-нагоре, нагоре. Минавате през още тъмни светлини и бели полета. В далечината съзирате цветовете на дъгата. Навлизате в тях и разбирате, че това е желирана субстанция с цветовете на дъгата. Тук са законите на Вселената. Може да забележите числа, форми, ноти. Минавате през всички цветове и тази субстанция ви отвежда към една розова мъгла, законът на милосърдието. Вдишайте от този закон и тази енергия. Изпълнете сферата, съзнанието си с законът на милосърдието. И този закон ви отвежда още по-нависоко, нагоре, откъдето блика бяла перлена светлина. Съзирате, че това е прозорец, от който блика бяла перлена светлина. Вашата сфера преминава през този прозорец.
И вие сте в светлината. Изворът на всичко, което е. Изворът на сътворението, на мъдростта, енергията на любовта. Усещайте как вашата сфера се разтапя. И сега усещате вашето тяло. Усещате как тази светлина е обгърнато, как тази светлина обгръща вашето тяло. Усещате как тази светлина преминава през всяка клетка на вашето тяло. Нежно, бавно ви издига нагоре в светлината, където е само светлина, където няма хора, предмети, животни, само и единствено светлина. От това ниво на съществуване ние може да пресъздадем нашата реалност. От това ниво на съществуване ние ще заповядаме да бъде изпратено мигновено изцеление и безусловна любов на нас самите, и ще изпратим от дълбините на нашето сърце с най-чистото и ясно намерение молитва за своя близък, за нашите деца, за нашите майки и бащи, за всеки, на когото искаме по един или друг начин да бъдем полезни, да помогнем, да успокоим. И сега наблюдавайте как от това ниво на съществуване се излива лъч светлина, може би под формата на водопад, на дъжд, на много лъчи. Вижте, чуйте, знайте, усетете как тази светлина пречиства, освобождава, изцелява, освобождава, пречиства, изцелява, пречиства, освобождава и изцелява човекът, за когото се молите. Как той получава именно това, което иска. Може да е здраве, нова работа, просто спокойствие. И сега може да завършите с благодаря. Направено е, направено е, направено е. Покажи ми. И да поискате да видите процеса отново. И сега нека да завършим с благодарност от това в най-висше ниво на съществуване. Аз изпълвам сърцето си с благодарност за светлината в мен, за възможността да се помоля днес за теб, за безусловната ми вяра, молитва, за чудесата в моя живот.
И сега наблюдавайте как вашето сърце се изпълва с чувството на благодарност. Усетете го. Усетете как топлина се разлива по вашето тяло. Как думата благодарност попива във всяка клетка на вашето тяло. И как знанието, че всичко ще е наред, е наред. Вдишайте от тази светлина. Изпратете тази благодарност напред. Споделете я. И сега, ако желаете, може да се върнете по обратния път, да се заземите обратно във вашата сфера от светлина. Върнете се в розовият облак мъгла, законът на милосърдието. Слезте по-надолу, през цветовете на дъгата, бели тъмни петна, полета. Минете обратно през златистият слой ярка светлина. Вижте как пред вас се разкрива планетата Земя. Навлезте нежно, плавно в атмосферата. В сградата, в която сте. В стаята, в която сте. В тялото, в което сте. Спуснете тази енергия надолу, към майката Земя, минавайки през вашето тяло. Съчетайте тази нова енергия с майката Земя. И сега издърпайте отново тази земна плътна енергия нагоре през стъпалата. През колената, бедрата, гръбнакът. Издигнете тази енергия до върхът на коронната чакра. И позволете просто да се разлее по тялото ви. Сега може да вдишате, да отворите очи и да се върнете тук и сега. С вас бях аз, Деси Феодорова. Ако тази медитация ви е харесала, споделете я с ваш близък. Правете я всеки път за вас или ваш близък. С чисто намерение, ясна молитва. До нови срещи!